Търсите ли начин да освободите тялото си от натрупаните токсини? Нуждаете ли се от антиоксидантна защита, която да пречисти черния дроб и да забави процесите на стареене? Представяме ви Maximum Detox Plus L-глутатион или купен от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Тази формула засилва естествената детоксикация на целия организъм, регулира чернодробните ензими, неутрализира свободните радикали и подобрява защитата на клетките. Продуктът засилва имунитета, поддържа кожата здрава и еластична и предпазва белите дробове от окислителни процеси. Той е ефикасно средство за възстановяване след антибиотични терапии или прекомерна употреба на алкохол, като същевременно подобрява инсулиновата резистентност и здравето на ставите. Пречистете организма си и върнете неговата жизненост още днес. Поръчайте Maximum Detox от Grevia BG и направете първата стъпка към вашето по-здраво и обновено тяло.